Където е? Ето ми показва дебета. Цудим като стара, гледам, че са паднали 25-30 см сняг и за първи път живота си имам собствен двор да чистя. Така е, всеки владетел има своя двор. До сега Дефлепер, може би ползваше двора на Луи 14, но сега вече има собствен двор. Ами са си казвам, че слушателно на всички сняг да го изтипя двора на комшията и пред портала. Един българин друг край направил, като един чудесен коледен подарък на това съсед. Весели празници от кърпата на Савой. Красни танци, чиста водка. Какво изтръгна по звездите за вас? Ето и днешната ви известна прогноза, леко, много старателно съкратена от мен. Зодия Овен. Не бъдете внимателни, когато сключвате сделки или водите преговори в личен план и очаквате разнообразни и приятни емоции. Летя рози и нови пози, му се казва на това. Иначе, Зодия Телец. Енергични и самоуверени ще се справяте прекрасно, както в службата, така и в личната сфера. Ще бъдете търсени и ухажвани. Ясно, че ще бъдете ухажвани от противоположния, а може би от собствения пол, но кой и защо ще бъдете търсени и издирвани, предпочитам да се замълча. Близнаци, къснето определено ще запътства професионалната ви дейност. Деловите ви начинания ще са печеливши, но не рискувайте в нищо. Това си е характерно за близнаците. Не рискуват нищо, което е свързано с тях и всичко, което е свързано с други хора. Характерният е носите с делови ангажименти, към които пристъпвате с завидна решителност. Ще получите подкрепата на влиятелна личност. Пак ще се помножите на някой и ще свършите неговата работа, да му бъдете възнаградени. Вероятно ще вземете практично решение за промяна в недалечните си планове. Очертава се финансово оживление. Оживление. Пъркате в единия джоб, а той се пълни. Пъркате в другия и той се пълни. Тялата е надпада и чашата ви се пълни. Зодия Дева. Някакви трансформации ще настъпят на работното ви място, но можете да работите спокойно. Те няма да са във ваш ущърб. Можете да работите спокойно, но далеч по-спокойно можете да не работите.
Сега зови ведни, живете плаки или и не дни, за да не пропуснете шанса да се проявите добре пред началството. Достига се съгласие по спорен въпрос. Става ясно дали въпросът е спорен между вас и началството или както да е важно, че постигате съгласие. Тоест, приемате мнението на началството. Проблем. Не е лек, избягвайте всичко, което би ви донесло служебни неприятности. Например, това да отидете на работа. Бъдете прецизни, не навлизайте в забранени територии. Или поне навлизайте в такива територии без презерватив. Зодия Стрелец, ще постигнете деловите си цели, особено ако работите в публичната сфера или публичен дом или нещо такова, нали? Медиите, политиката, това е същото в края на кращата. Има възможност за финансов удар. Не знам какъв удар ще нанесете или ще получите. Зодия Стрелец, ще постигнете деловите си цели, особено ако работите в публична сфера. Учително е, Богимира е съсредоточите. Ами си имате сила колежка да има Каритина, радио Enjoy, която застана на вратата ми, аз преплетох езика в краката си и пуснах такава лига, че се заземих. Здравей, Хари. Аз просто си очаквам Зодията Козирог. Какво е твоята Зодия, Хари? Възможно е делови проблем да се задълбочи, но не тръгвайте в битка, за да докажете правотата си. По-добре дипломатично изчаквайте. Както винаги, не е да си изкажем текстата. Няма Хари нещо правим до западне война. Вършваме по едно и също време. Работа, да. Именно. Водолей, за вас работи ден ще е повече от успешен, ще получите изгодни предложения или ще си спечелите важни клиенти. Важното е да си печелят врагове, не е ли така? Важните врагове са особено неприятни. Риби, денят е спокоен, а работата ви е рутинна. Обмислете по-далечните си планове и започнете да действате в тази посока. Значи рибите трябва да бъдат малко по-хитри днес. Какво ти кажа? Рибите са от избората. Зависи какви риби, както казва един приятел от Зодия Риби, аз съм риба от чук. Какво така за себе си? Ориентирам, защото има ли някой, който да изяде рибочук? Малко ли ти ги защо, ясно? Ами, сега да знам, като изядеш един чук, но ти си ще почи. Аз не си говоря с нашите слушатели за това какъв подарък биха направили на човек, когато не е харесват. А вие какво ви питахте в Enjoy? Ние с Enjoy ги питаме какъв е подаръкът за Коледа, който не искат сега за Коледа да им донесе тази година. Аз за много хора знам. Така ли за това? Ами не искат да започнем диета и това е много вкусно. Много ти кажа, и тя така е най-просто от нашите слушатели, те не искат чорапи, търбуци, като още кенджо и тигани, жените най-вече не желаят. Не заради друго, защото смята, че това не е личен подарък и че може да се става. Между другото, на принципа също, че на децата за паметите не трябва да им се подаряват дрехи. Родителите и близките им са длъжни да им се